Стилист на годината. За мен е изключителна чест да връча за поредна година тази награда. Радвам се, че знам кой е в блика, но все пак ще ви го прочета и това, което ще кажа за този човек е, че той е безкрайно талантлив, креативен и наистина може да бъде наречен стилист. И това е Кристиан Пижов. Добър вечер на всички. Преди всичко искам да благодаря на Мария Бонева и на Code Fashion за тази награда. Определено я чаках, определено ми харесва да съм стилист на годината. Искам да я посветя на майка ми, където за съжаление не е между нас. Да благодаря на Господ, че сме живи и здрави и сме тук на това хубаво събитие. Да благодаря на всички хора, с които работя. Обичам ви и ви благодаря. Честита награда, очакваше ли толкова много хора да гласуват за теб? Благодаря. Не е честно казано, но искам да благодаря на всеки един, който е гласувал. Аз го казах и на сцената. Благодаря на всички хора, които са работили и работят с мене, на всички, без които не мога, всичките дизайнери на дрехи, всичките магазини, всичките брандове. Наистина без вас съм никой. Както винаги съм казал, един екип прави работата. Хубава и модна. Точно така. А тази година нашия дрес-код на наградата е доста интересен Time Travel, така че няма как, когато имам стилист до мен, да не го попитам. Имаш ли си любима епоха в модата? Имаш ли любим стил, към който обичаш да се връщаш? Или пък може би някаква мода от бъдещето ти е любима? Честно казано, аз обичам да живея сега и на момента. Не обичам много да правя ретроспекции, не обичам да гледам много в бъдещето. Много хора са ме питали, ти знаеш кой асцендент си? Не, не искам и да знам, честно казвам, защото искам да живея сега и тук и честно казвам, харесвам нещата, които се случват в годината. Наистина комплименти на всичките дизайнери, които ни очароват всяка година. Те правят ретроспекция, т.е. те ни показват, тъй като топлата вода, нали, е открита преди доста време, те ни показват много неща, които сме забравили или които искаме да си припомниме. Така че това нещо го виждаме и в днешно време, не само когато си затворим очите и си помещаеме какво е било преди, какво може да бъде сега. Много ми хареса твоя отговор. Нека наистина да живеем тук сега и ти пожелавам още много хубави проекти през тази година. Благодаря ти и аз.